О, майко! Никой не ме питам. Голяма грамотница беше. Виж кой написа. Не ме питам. Ама си го казвам. Бригите, обаче имаш страшна захапка. Захапка? А те е захапка. Сега не може да чета обаче. Да, аз не мога да чета. Ма поне да разразите Обаче някакво. слагам очилцата и започвам да разисквам въпроси. Имам страшна захапка, за тапка, всичко имам аз. Най-вече захапка. Ама и страшна затапка имам, да. Страшна затапка имам. Направо от най-страшните и това бягам. С моята захапка. С моята захапка. Да не е захапката ми. Без къса да е коля. Страшна затапка съм. Страшна. Мерси.